Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията и Българският олимпийски комитет валидираха пощенска марка, посветена на първите европейски игри в Баку. Сред гостите на церемонията в сградата на Централната поща бяха министърът на спорта Красен Кралев, председателя на БОК Стефка Костадинова, Валентин Йорданов, Боян Радев, Белчо Горанов и други. На марката са изобразени най-успешните български спортове като волейбол, бокс, художествена гимнастика, гребане, спортна стрелба, но централно място взема класическата борба.